Старалица ли ми сте ви вече тичи? Да, на трона хартия. Той за това да ви се получи. Например, кот мък. Мигновеното. Интересни маневри там. Аз като го вкарам по-надолу, просто искам да се разгори по-хубаво. Като го вкарам по-надолу, ей го е. Ще си оформи то тяга. Стига. Е, учил ли съм за палене на гамера? Просто отлично, аз... Споменатор. Най-добрият начин за палене. Ето имате инструкция вече как се пали лично от фламинатора. Благодаря. Втори дубъл.